Здравейте! Вие сте с новия епизод на Inglourious Kunst, номер 52. Надявам се. Не, или 42 това? Не, 42. А, 42. Окей, добре. Въпреки че аз ги толерирам тия римски числа и цифри, явно не ги познавам. В прекрасното студио на Оги, всъщност. А, Булгаснет. Благодарим ви много за гостоприемството, за лъскавите канапенца и заобщо за фенси атмосферата, в която може да снимаме поне днес. И днес ще си говорим епизода за Westworld, сериала, не филма, защото филма сакс. Сериала, който в момента е турбохитов и се говори, нали, от някои абсолютни аматьорчета като Дринов, че това ще е новия Game of Thrones, като фенщина, като хайп и така нататък. Ще говорим основно за зачеване на героите, но това след кратката пауза. Преди да стигнем до кратката пауза, искам да представя гостите. Благой, който благоволи да дойде от Германия, знаете го, той има други афери. Кажи ви здравей, Бо. Гутен так. Боа, Бога. Новия гост, Жор, който никога не е участвал, нали? Да. Всъщност участването за кратко. За кратко едно камео, където просто гледа идиотски в камерата, но това не се брои. О, да, това е готин. Здравей. Кажи на уважаемите зрители, здравей, кажи на мама, на тате, помагай. Те ще гледат, те няма. Казах им, да. Добре, супер. Но не знаеш, че не е на живо. Не. Добре. И Димитър Дринов, скоби Индиана Джонс. Това малко дамска шапка изглежда, но няма значение. Който обеща да се държи много прилично и да не говори много. Подозирам, че за правим пръв ще наруши... Да ви. Ще наруши това обещание. И преди да продължим, искам само с Родриго Санторо да изкараме ни 5 минутки, така че се връщаме веднага след паузата. Сега година си измиеш тупан. Така, чето се накап. Купали, добре, е така. Това за първ път не мога да се смея. И на мен, аз едно съм напушен. Продължаваме? Много ми е смешно. Добре, аз бързо свърших, защото чакай, че тук има малко от това. Да. Беше много хубаво, няма значение. Откъде да започнем? Нека да си прегледам сценаричето. Какво е написал Благой този път? Origin на Westworld. Кой иска да започне да разкаже всъщност откъде тръгва този Westworld и защо е толкова важен? Не. Дринов, не искаш ли си? Не, аз не искам. Виж какви хубави дубовете имаш по тялото. Аз съм болен, съм. Viva Westworld. Аз съм болен, ще говоря най-малко. Добре. Жоро, ти искаш да започнеш? Поред мен ти трябва да започнеш. Добре, Бога, даваме ти думата, давай. Добре, бахме го. Значи ние в брой трети, епизод трети, точно така. Си говорихме за роботи и някакви там неща и за Westworld си говорихме. Така че тук няма много да забиваме в темата за роботите. Ще говорим основно за Westworld, но все пак една от основните теми в филмите за роботи е свободната воля срещу детерминизма. И това ти е една от основните теми на Westworld общо. Какво е детерминизъм? Чакай, сега ще обясним всичко. Добре. Да не спойваме, нали, финала от самото начало. Mm-hmm. Това ти е една от основните теми въобще в филмите за роботи. Но Westworld, филма, който се появява там 70 някаква година, това, което си говорихме, да, 70-те, си говорихме, че всъщност той е прототип на много филми, които по-късно ще видим. Обаче той продължава една тема, която се появи още с Метрополис, да кажем. Mm-hmm. И всичко това нещо в един каламбур е фанато и е направено в сериала, но за добро не следва филма, а го интерпретира, което е много яко. Добре, добре. Но мисля, че Дринов прекалено напира да... Виж, виж само. Аз между другото си отворих остава само така... Няма да се напълни. Какво искате да кажем? Аз подкрепям това, което Бълго е казан. Имам неща, които няма да следват сценария. Което искам да кажа. Ще скоча много напред по да, темата, ако се обада. Тогава ще дадеш сигнал, кога искаш да те включим. Но, две думи поне за филма, ще кажем ли или не? Ще кажем за филма, но... Така че да избягаме темата. Общо за темата за роботите е надигането на създанието срещу създателя или търсенето на някаква идентичност на това създание. Да, точно така. Не непременно да се противопостави, а да намери себе си. И това ти е темата и на Westworld. Да, но е засегната по много различен начин. Да, но кажи сега, ти искаш да кажеш за филма на Крайтън? Аз искам да кажа, че нали, когато го обсъждахме, не го бях гледал дълги години, много ми хареса как е изграден въобще за идеята за разбунтувалите се машини е супер стара за създанието и много ми хареса там как беше представена във филма, че не беше просто уоу, самосъзнание, ами бяха фанали вирус, беше една болест, много яко беше направено и нещо, което ме вълнуваше мен за сериала е дали ще има, Майкъл Крайтън винаги е бил така, натиснал науката, нека да кажем, нали?
Той измисли и динозаврите, всичките му, нали? Всичките да. Му филми, науката е играла много важна част. И се чудих как точно ще бъде направено в сериала, дали ще бъде засегната. И не само, че има наука, но има и всякакви други науки, социални, психологически, всякакви други. Да. Любопитно още, че Майкъл Крайтън от HBO се го канели да режисира и да направи сериал през 2000-та, само че не е искал. Уестворлд? Да, значи той отказал. Не. И аз не знам. Помислих, че си има претри. Не, че след Jurassic Park му е писал да се функции. Не, по-скоро след ER, където е по негова идея. ER, това е Emergency Room, сериал от началото на 90-те. Спешно отделение е само един от най-добрите сериали на 90-те. Да, говорили сме в топ 10 сериали. И по негова идея, да. И може би се оплашил, не знам. Не, не се оплашил. Или бил, бил вече всъщност, болен. Всъщност Westworld много дълги години е в така наречения Development Hell. Да. Те искат да правят ремейк много отдавна, даже се чуят дали да е игрален филм, дали да е сериал. В крайна сметка правят сериал и супер, нали? Няма ли Крайта не иска да го прави, защото не, се, не му се занимава или някаква друга причина има. Но е интересно това, че елфа ме докоса. Другото интересно нещо е, че всъщност филма на Крайта излиза в една много интересна епоха на фантастиката. Ние си говорихме там за, говорихме за извънземните нашествия. Да, само че тук говорим за една епоха, която е малко след Виетнам, малко след Уотергейт, една много сурова и много сива реалност, която предполага желание за ескапизъм към някакъв, нали, измислен свят. И Уестворлд е това, и пряко и преносно смисъл, че това е филм, който избягваш, докато го гледаш, но и героите във филма избягват от тази. Точно това е идеята. Имаш предвид, когато е направен филма или вътре света се развива? Не, говорим за момента, в който филм е направен. Той се появява малко след Планета на маймуните и малко преди, да кажем, Портокалш Сомников механизъм. Нали, това са мрачни филми, като показват, това са филми прогнози и филми предупреждения. Най-добрите фантастични произведения са точно такива. Или реакция на някаква ситуация, която ще да е политическа, социална, или пък някакво разсъждение за, за бъдещето. И да, този филм не прави изключение. Но явно си му интересна тема, защото после и в Jurassic Park е същото. Да, то Уестворлд излезе за степен черновазен. Но много е яко тук, се искам да говоря за... Jurassic Park беше нов и Уестворлд беше нов. Самия парк, да кажем. А в сериала има митология, той съществува от години. Ма не, в сериала го имаш и стария и новия парк, реално. Има преди, че съществува като митология дълго време на сложни неща. Да, а не, сега го почваме и то се преебава както са повечето такива. Не, то го има това като елемент в един от таймфреймовете. Но, но това е напред. Това е по сценария. Да. Кой скача? Кой не скача? За да предпазим Дринов от такива нелепи скоци в времевата. Това е спойлер. Кое е спойлер? Внимавай. Нищо няма да кажа. Най-големият спойлер. Пушката на Чехов. Пушка на Чехов. Foreshadowing. Нарочно го направи, за да станат четири предни предания, в които се споменава пушката на Чехов. Какво ти да значи това? Тихо. Добре, минавам нататък за Уестворлд в телевизията, защото все пак нали, това не е ремейк, не е някакъв опит за ребут или просто някакъв странен кавър на филма. Го правят както ги правят последните години, разцепващите сериали, както си написал тук. Накратко за ебат яките копеле сериали, които гледаме в последните години. Да. Факт е, нали, обсъждали сме го и покрай Stranger Things, и покрай други сериали, че всъщност телевизията в момента прави по-доброто кино. Да. Е, по-доброто не, но прави кино, което е. Добре, прави както много добро Линч кино, така да го кажем. Там се ориентират истинските режисьори и артисти. Добре. Mm-hmm. Това е създател на Хаус оф Карс, нали? Да. Няма да ви казвам кой сложи чорап в Ауспуха и влезе в колата. Дейвид Финч. Не ли каза Финчер? Финч. Дейвид Линч Финч? Каза. Дейвид Линч ли каза? И Линчер също. Капрая, чух Дейвид Финчер, няма значение. Добре, Джонатан Нолан или за Джой? Да, ама то тук имаше и много интересен предан на щафета и обратното. Много са яки сериалите в последно време, но много са яки, т.е. много са добри и професионални хората, които занимават с тия сериали. Т.е. те не стават яки от само себе си, нали? Просто ни са има едно издърпване на кадри в телевизията и се получава страхотни неща. Освен това, те бюджетите са много големи. На Westworld сериала пилотния епизод има бюджет 25 милиона долара. А всеки следващ епизод има между 8 и 10 милиона, което означава, че целият сериал, целият първи сезон има над 120 милиона долара бюджет. Което е феноменално. Само за съпоставка на Game of Thrones, Battle of Bastards, колко беше бе? Не знам колко бюджета, но пак е много милион. Да. Според мен е над 50 милиона. Със сигурност има висок production value. Това е много важно да се каже, че не са на някакви просто някакви пари. Да.
вижда се, че са употребени тия пари като хората. Не ги откраднал някой. Примерно, нещо не си болен. Не, болен съм, не мога направо. Ето. Компютърен вирус. Няма значение. Иска да, да кажа, какво ще кажете, това въобще не е по темата. Може ли да говорим за неща по темата? Малко да се смажеш. Добре. Не, вижте, нещо, което пропуснахме, понеже говорихме за, и за сериала, и за това колко сериала е важен и нали, по някакъв начин революционен. Темата е революционна, сюжетът е интересен, нали, прото Jurassic Park, прото Терминатор. Обаче и друго интересно нещо, в сериала имаш, в филма на Крайтън имаш един от първите, може би първият филм, в който показваш някакво грозно лице на корпорацията. Фирмата там, корпорация Делос, която има и в сериала. По-късно това ще го видим в филми като Пришелците с Уейланд Ютани, ще го видим в компютърните игри, примерно Umbrella Corporation от Resident Evil. Това е един от първите филми, в които имаш подобно нещо. Представянето на злодея... Evil Corporation е клише. Evil Corporation е клише, а тогава е било нещо оригинално. И другото, което пропуснахме, също е важно, пак тая прогностика, за която Крайтън, нали, много често говори, тя има още в Щама Андромеда, което е роман на Крайтън, филм пак от 70-те, той е почти съвременен, с 2-3 години е разликата от Щама Андромеда, от Уестворлд. И пак е, нали, вирус, макар в случай да не е компютърен вирус. И тия теми са нещо, което той постоянно си ги жонглира. Това исках да кажа аз преди малко, просто не го... Просто забравих. Не го дистилирах, както каза Влади. Споменах общо. Но да направим уточнението, че Westworld от филма не е по роман на Майкъл Крайтън, не е по негов оригинален сценарий. Да. И той си му е режисьор. Той е пиес всъщност май като... Не, оригинален сценарий и той си го режисира, няма книга и мисля, че не е адаптиран за... Аз бих прочел книгата. Не, издадена е... Не, няма го мисля. Сценария е издаден като картина, но под формата на сценария. Според мен Дежа Бук трябва да се допълпат до този сценарий и с невероятните преводни качества на Жор да се реализира като книга. Аз не съм превел Жор. Да, но се превел една чудесна статия, където се обясняват имената. Нещо, което ще коментираме малко по-късно. Да. Нека да адресираме основния враг на киното в залата. Това е Димитър Дринов. Може да гласувате на idiotsguidetocinema.bg. Там той е на първо място, води 76%. Добре, с кое продължаваме? Ми с хората, които правят сериала. Всъщност двамата основни виновника за сериала са... Колко основни? Кой колко според теб има? Това беше преди темата. Знаеш ли какво казват някои от творците за телевизията, големи режисьори, що не искат да снимат? Защото казва, че сериалите, колкото и да е новото кино и колкото могат да правят, е медиум, любимата ми дума, медиум на шоуранъри и на други хора. Не е чисто режисьорско. Което не е верно в 100% от случаите, да кажем Кари Фукунага. Общо взето първия True Detective си изцяло него. Сега Джонатан Нолан режисира и първия и втория епизод. Сценария си е негов, той е шоуранъра, той си го е... От нула си го концепцията си направил, както Тарантино си ги прави. Тъй че аз не съм много съгласен с това нещо. И големите режисьори, които бягат от телевизията с тая идея, че всъщност няма да имат някакви креатив Freedom или whatever, и някой друг ще им дава, някой шоурънър ще им дава насоки. Има и другата крайност, примерно Франк Дарабонт, който създаде и беше шоурънър на Walking Dead. Да, и го махна. Ето да. Ми той уж сам може би те от това бягат хората. Да, там имаше проблем с бюджета. И но нека не забравяме, че Westworld имаше много сериозни проблеми. Аз се бях оплашил, че ще го кенселнат. Не е първият случай. Всички казаха, че пилот е феноменален. Шефа на HBO каза, да, пилот е феноменален, но ние правим сериал. Не може... Той да е супер, а следващите епизоди да бъдат кофти. Забавиха го поне 2 години след като беше готов. Нещо, имаш... което не правят с Walking Dead. Да, и той сега много... Аз се надявам и този втория сезон да не го бързат. В смисъл да не направят като True Detective, а да му оставят като Fargo 3 години и да си го измислят. Аз знам концепцията за 5 сезона. Дано не го избързат. Може да са в... Да са в процес на правене. Не, те са в процес на правене. Нали сега те 100% са направили цялата арка, знаят на къде отидат, какво правят. Но да ги навържиш нещата, нали, хората, понеже за Game of Thrones говорихме, той знае как ще свърши, ама как да стигнеш до финала е друга работа и 10 години ще се мъчи. Да. И аз имам някакви идеи, ама как да ги направя. Хубаво по пътя към финала да развиеш някои от човешките образи, смисъл. Всичко останало е супер иначе. И мислиш ли, че Westworld има нужда да развие човешките образи? Да. Що? По-късно ще говорим. Добре. Двама са душите, които правят Westworld сериала. Това са семейството.
Джонатан Нолан и Лиза Джой. Наистина ми беше, защото може да му помага, да не знам с какво може да помага, с избора на Рокли за Долорес. Кой е жената ли бе? Да. Според мен готви нещо отстрани. Да, приготви му сам. Със сигурност не шофира. Мяна в лес и го прибил. Глей са, те са очевидно готин тандем, защото много се разбират. Той е нърда, тя е интелектуалец. Той твърди, че е голям фен на компютърни игри, супер фен е на Blade Runner, роботски теми, правил е сериал за роботи или по-скоро за изкуствен интелект, който се казва какъв беше Person of Interest, който аз не съм гледал, но е със сходна тематика. Така че пиче в нърдията има опит. Тя пък е защитила дисертация на тема Гъртруд Стайн, като е била студент. Нали? Очевидно тя е малко по... тя снобе е малко повече, лошо няма. И те двамата, като се мърджат, се случва Westworld. И в сериала имаш и много нърди, имаш и много така почти претенция, нали, интелектуална, по отношение на диалог, по отношение на алюзии. Но аз мятам, че работи тази симбиоза между двамата и е симпатична. Даже друго интересно нещо. Самия Нолан твърди, че един от основните му вдъхновители за сериала е сталкер на Андрей Тарковски. Да. Така че пичовете очевидно много са чели, гледали и се кефат, цитират много неща и този сериал, като го гледаш, те карат да ти самия да гледаш и четеш, нали? Предизвикват и те провокира, което е един от най-основните му плюсове. Нолан винаги е, в смисъл, едно от най-добрите филми на брат му са, той е креатив там. Да, да. Мементо е даже поне в разказ, да, доколкото знам. Не може да бъде. Мементо мисля, че е по разказ на, да, на Джонатан Нолан. Да. И може да вкара други интересни, тук сега за линиите, де ти каза, таймфреймове. Това също си е нелинеарен подход към историята, което явно си го влече него, което е любопитно. А аз не бих казал, че... Да, трябва да споменем после, че това в момента работи, а в Westworld пак работи, защо? Ама е по-различно. Не, това според мен е неизбежен момент, за да достигнеш до някакъв вау ефект. Може да работи без това, може да работи и с това. Мен не ме дразни по никакъв начин, даже ми харесва, защото ми дава това, което споменах в началото. Добре, развива яко митологията. От тия финалните revelation, revealing, whatever. Разкрития, които... 6 мм и аз това се сети. Някой от вас знаеше ли или имахте ли подозрения за героя? Абсолютно нищо не ме изненада мене. Да, последният епизод просто неща потвърди фактите. То след това се говори. Аз не съм отделял някакво внимание. Нали? През цялото време, нали, интересен ни е героя на... Минавам, така плъзгам се към героите. Героя на Ед Харис. Нали, през цялото време се чудех сега Арнолд ли е, не е ли, робот ли е, не е ли, някои от другите персонажи ли е, не е ли, нали, от по-младите и така нататък. Чуденка, не съм задълбавал, нали, не съм искал да чета някъде, за да не се спойлна. И честно казвам, ми изненада това в края, нали, което тези 6 мм разкрития, които имах и видях. Този малък ембрион на разкритието на телевизионното кино ми даде много така, много добро чувство. Бях така, о, да, верно ли, как съм умахнали бенката? И мен ми стана приятно. И как го направих симпатичен и човек, който може да играе. Кого? Той е много зле, на Благо е приятел. Защо не ти харесва? Чай, момент. Малко скажем. Разбирам какво ще пише, именно това. За разкритията, като говорим, че 6 см или по-големи, или по-малки. Е, къпале, 6 мм няма да раждаш, да. Сериозно. Ти си го имаш по дефолт. През колко излиза? Представяш 6 дециметра. Те разкрития не са толкова важни, мен. Защото ти като гледаш сериала, аз не съм един сем, повечето хора се бяха досетили кой е, че имаш не един, не два, а три различни периода от историята на парка. Те показват реално. Логото се променя, да, роботите да. Първо са с някакъв ендоскелет, после са органични. Нали? Бутат си шапката по един и същ начин. Уилям и мъжът в черно твърде. Ама разбирате ли, че едва е най-якото... Два пъти повечето е по-сърдия. Пойнтът ми беше, че по никакъв начин тези твистове не са нещо, на което тръчи да се реал. Точно това е якото на готиния твист. Те много естествено твист. Не е да снимаш нещо, да говориш глупости 5 епизода и на 6-ти ама той аз ще издагава Дем Робот или другия, нали, да не казваме предери. А сега като го гледаш сериал пак, ще мога да го видиш и той ще работи въпреки твиста и ти ще ги виждаш и ще кажеш, о, как съм го пропуснал и да, ето виж подробности. Това е якото на твистовете. Ема това и при момент и при Престиж го има. Абсолютно. Да, ми така са добрите твистове. Еми да, това да те накара въпреки... Често чувство работи, като го гледаш втори път. А като гледаш
high tension на ажа. Често чувство, не бих казал. Имал момент. Не съм имал усещане да го гледам пак. Да. Не съм имал чувство, че трябва да си го... Не си имал седмо чувство да гледаш шесто чувство в този път. Не, не. Осмото чувство не му е задействало, седмото чувство. Само да знаци са му показвали, че трябва. Тоест, туиста може, не е бил крит, може да си се досетиш, ако не си го търсил специално. Аз много често, като чета кримки, никога не се мъча да се сещам кой убийца, защото ми е тъпо. Понякога път се оставаме така на самата история да си ме води. Ема да, не, в Уестерос тия неща, някои от тия неща бяха очевидни, нали? Особено Арнолд и Бернард, нали, да кажем. Еми, не ми знае, беше супер обвис. Не бе, това беше очевидно. Но въпрос е, че дори да не е било, за мен не, не, за мен не беше очевидно, че... Мито. Сори, ама сай, баси. Спойлери трябва да има, да. Да, Гери ще отнесе някого. Че човека в черно няма да е то пич, дето не може да играе. За мен не беше очевидно. Значи беше очевидно, че Ед Харис трябва да бъде някой. Е, той е някой всъщност. Всъщност той е много, ти, много, ти като почнеш да го мислиш, няма много възможности кой ще бъде. Точно това е, че ти може би на втори, трети епизод разбираш, че те са... Са аз поне на, може би на втори, трети почна да виждам, че очевидно става дума за различни епохи, нали, че действо не е, нали, дори, право. На Бернард каза на... Така да, Арнолд каза на Долорес, като седеше при нея, спомни си или нещо такова. И тя затвори очи и тогава беше първи момент, в който дадоха Уилям, който се вози и се събужда в... Това, смисъл, тя беше, се върна назад. Ми, на мен беше много... Мисъл, това сега може да го навържеш, но... бяха показани, просто това, че не сме показани. И... Ай, гадното обаче, според мен, в този сериал беше на места на интернет в спекулациите, защото ако дори да се пазиш от спойлери, то просто беше някакъв тотален наплив с теории постоянно. Да, факт. Е много много отдавна не се е появявало нещо, което толкова масово да залее интернет с всякакви теории. Но пък не бяха спойлери, т.е. не беше от сорта на аз прочетох някакъв спойлер. Бяха теории. Да, аз не исках да кажа спойлери. Да, ти може би каза спекулации, не знам всъщност. Последно беше така, Lost беше избухнал в началото и Heroes първите 7 епизода. Само че разликата, примерно, ето да кажем, Westworld има много абсурден сюжет на пръв поглед. Зависи каквото си говорим, самата ситуация на героите на парка е абсурдна. Ако тръгнеш да търсиш plot holes, ако тръгнеш да търсиш логика някаква, просто ти има невероятно. Нали, ако приеме, че трябва да го загърбиме това, защото трябва да го приеме, за да мога да продължиш, нали, към сериала напред, да го анализираш без да го храниш заради някакви абсурдни неща от сорта на как така не убиват гости, а убиват само роботи, как в един момент почва да убиват и гости, и роботи, как нямаш сървилинс върху целия парк и някакви хора правят каквото си искат, други умират и всякакви такива неща. Като ги махнеш тия неща, ако просто анализираш сериала като ентертеймент и като някакъв опит за кино на малък екран, всичко останало окей. Okay. Малко suspensions of disbelief и така. Да, suspension of disbelief. Ма и в Game of Thrones трябва такова нещо, така че... Да бе, човек, някакви драко. Ема, Game of Thrones е фентази и там може да допуснеш някакви... Докато тук... Е, това е научна фантастика. Да. Същото нещо е пък. Не, да, мене, това е мене спекулативна фикция, смисъл. Нормално. Мене това ми е по... Не знам. Искаш да е по-реалистично? Но фентазито допускам всеки тъпоти. Във фантастиката не. Значи най-важното нещо, като създаваш е в един фантастичен и фентази свят също, е да установиш някакви правила и да не излияш от тия правила. В момента, който направиш някакви, нали, закони и почнеш да ги нарушаваш наляво и надясно, тогава стават тъпотия. Тук не съм много сигурен, че сме наясно ние какви точно са правилата, но има непрекъснато някакво развитие и не знам, няма да го коментирам това в подробност, защото не съм сигурен, но не ме дразни, че има неща, не го знам, каквото е да затворя. Да. И всеки следващ епизод мога да научиш нещо ново за митологията и за това какво може да прави и как може. Но предвид, че основният проблем на сериала е съзнанието, а ние не знаем наистина нищо за него, е нормално да има такива неща. Ние знаем, но не всичко това е проблема, всъщност. Да. Остава си лабиринт. А иначе, като стана, ти говориш за дракони в... Къде? Game of Thrones. Боже, забравяй го този сериал. Имаш бог в Westworld, богът в западния свят, който ти е Форд. И бога извън света, който ти е Уилям също. Беше специално и тая тема беше много, много, много интересно, защото това е един от основните мотиви, нали, защото си говорихме за това, че Лиза Джой е очевидно някаква мацка интелектуалец, явно много харесва Фридрих Ницше.
При Ницше го имаш този момент за това, че човек трябва да се разбунтува срещу Бога и да го ни извергне. Бог е мъртъв накрая. И така. Това е също един от елементите в Westworld. Накрая беше специално адресирано с изречение. Mm-hmm. Както аз не обичам. Между другото, много хора, аз знам кои хора не харесват. И като кажа Ницше, да направим връзката и с... Забравих съветника, който беше тъпкан с някакви такива, да, The Cancellor, и там в диалога се някакви такива откровения се съобщават и много хора така чух, че мрънкат, че доста от идеите на сериала са им сервирани с думи, чрез диалог, не само действията на героите. Нямам никакъв проблем с това нещо, аз поне. Мен ми харесва, имаш си... Нали, много героите, свежо се усеща това в Westworld, просто наистина по много як начин е направено и не дразни изобщо. Изобщото между сериала и филма не сме споменали нищо. И разликата по-скоро то общо, ма идеята е, че Майкъл Крайтън във филма набляга много повече на идеите. В смисъл там има екшън във втората половина, преди това всичко ти е представено, докато в сериала, освен че наблягат на това, усещането за ескипизъм, просто ескипизъм, да, тая дума, е доста по-различно, защото и в двата случая не виждаме истинския свят, в който, нали, хората живеят, но при Майкъл Крайтън е много концентрирано, нали, в час и половина, а тук доста се разтяга всичко. Ема, да, освен това в ти филма... Ти защо имаш банани, извинявай? Какво? Защото исках да стрелям с нещо. Добре. Ескепизма в първия филм беше много застъпен, защото там главният герой е човек. Точно, а тук вече се развива тази идея за ескепизма, как те като се освобождават. При тях е съвсем друг тип ескепизъм. Това е яко, много яко развива идеите на ескапизъм. Филма, което е супер. Ескапизъм. От ескайп. От ескапе. От да избягаш от реалността. От ескейп бутона на клавиатурата. Ескапизъм. Мекерет. Ей, няма да използваш тази дума от този мръсник. Как ти идея? Що бе, нова е готин. Поздравявам. Максата. Специални поздрави за господин Генчев. Ние работихме заедно. Работихме заедно в един офис. Верно ли? Всичко окей. Да. Така че между правихте нас няма проблеми. Федерки, правихте ли? Продължаваме с... Имаш ли още нещо, което да добавиш, Жор? Да, че Юл Бренър се появява в кратко камео в сериала. Юл Бренър има това, да. Трябваше да го гугълна, за да видя, нали, наистина. Той се вижда сянка, като изрязък. Силует на бърнат силует. Да, именно бърнат. Ема аз го познах моментално. Е, ти го познава моментално. Четвърти епизод, примерно, беше. Точно, да. 16-та минута, 35 секунда. Ти си аматьорче, бе. Трябва да кажеш, ой, знаеш защо съм аматьорче? За да можеш ти да изпъкнеш. Аз нямам нужда да изпъквам, човече. Ти си подут, по принцип. Точно така. Добре, дай да обърни внимание върху персонажите малко повече. И на минерална вода. И на минерална вода Девин. Понеже Скара Бар не ни спонсорират. Не, мани ги тия. Девин вече ни спонсорират. Добре. Уилям. Кое? Уилям, от Уилям ли започваме? Ми, примерно, да. Мисля, не е защото, да. Значи Уилям е супер. Жалко, че... Кефилите, кефилите. Така, значи, секунда. Уилям, има двама уилямци, очевидно. Това е спойлер, нали? Да, очевидно, очевидно е спойлер. Очевидно, двама уилямци. Единият е Джимми Симпсън, другият е Ед Харис. И аз харесвам и двамата супер много. А кой е по-младия? Мисля, че Ед Харис е по-млад по душа. Да. Но аз харесвам и двамата много. Ме ми харесва обаче, да не говорим с момента за актьорите, Дримов не харесва един и аз харесвам един. Арката на Уилям е супер интересна. Да. Това не е нещо ново и оригинално, че имаш един човек, който е много хрисим и се пречупва и става много лош в някакъв момент и така. Това обаче е много важно за самия Westworld, защото една от основните теми е именно търсенето и откриването на себе си. Mm-hmm. То това беше всъщност една от основите от ядрото на самия лабиринт. Self-awareness, намирането на себе си, намирането и разбира се, избора, който трябва да направиш след това. И според мен нямаше никакъв, нали, leap of faith като зрител, аз нямах leap of faith. Аз вярвах през цялото време, че тази еволюция на Уилям се случва. На мен и актьорски ми проработи, и драматургично ми проработи. Аз харесвам Симпсън. Симпсън ли се казваш? Джимми Симпсън. Да. Кейф ме като актьор. Кейф ме Ед Харис зверски много, но Ед Харис е завършен образ. Той почти нямаш промяна в мъжа в черно в началото и в края. В края може би имаш някаква промяна. Той минава през някакви вътрешни колизии накрая, но е почти статичен, докато Уилям се променя през почти цялото време. И за мен е убедителен изцяло. И какво топва го в Долорес и много се е променил? Ето, това беше само едно от нещата, човек. Да. Трябваха много неща. Не, той но беше имаше проблем със своя, как се казва, приятел на жена му. Брата на жена му. Логан. Исках шеф, текущ и някакъв, който го мачка. В принцип е... Той имаше там много сериозен проблем, освен това имаше проблеми с
работата си отвънка и с фирмата, която после наследи. Имаше си сериозен конфликт момчето, не беше само... Долорес му беше конфликт и от гледна точка на, че той е, че се жени, някаква жена е влюбен и тя му се явява някаква. Това също си е сериозен проблем. Любовта, не я подценяйте. Любовта, по-силно от всичко. И тъй, че имаше, не беше просто е така, вижда някаква пача и се променя. Как откажеше да убива хора, след това имаше как ги пуца. Да, но, имаше добро развитие. Имаше си развитие. Всеки, какво беше, Джордж Карлин го беше казал, или Джордж Карлин цитираше някой, че всеки циник е разочарован идеалист. И това беше всъщност Уилям. Кой е следващия герой, който сте избрали да бъде? Теди. Добре, кой е любимия герой? Аз Теди веднага. Аз съм за Уилям, защото аз се отъждествявам. Ти се отъждествяваш с Теди? Ох, с Уилям ли? Не, с Теди не се отъждествявам. Теди е гофон. Но Теди, между другото, това, което си говорихме извън ефир, че... Германия, това е Уестворлд. Че всъщност Теди е изигран от Джеймс Марсдън, който е изключително незабележим актьор. Обаче... Прияки, бе, ти не, не, окей, окей. Okay, okay. Много по-забележими от Джимми Симпсон, не? Anyway, въпросът е, че... Хубав е, да, окей. Okay. Твое. Дори той играеше окей. Okay. Това му якото на Уестворлд. Човек, много човек Танди Нютън, която в принцип е Данди. Не, Танди Нютън беше, е не мога да понасим, беше супер героинята. Да. Каква е тази овца и защо ни занимава с този тъп образ? Е, това беше развитие, човек. Беше, и има Междан за следващия сезон. Да. Много малко герои останаха за развитие. Всъщност иронията при героинята на Мейв, да. Иронията при Мейв е, че тя е като Нео от Матрицата. Тя си мисли, че освобождава, себе си и своя вид, а всъщност тя е форма на контрол на парка или върху парка. Някой е програмирал, т.е. всичко, което тя прави, е програма. Според мен беше програмирал Форд. Форд е направил всичките схеми. Според мен, да. Аз мисля, че... добре, окей, един добър въпрос. Форд добър или лош в крайна сметка? Добър. Беше злодей през цялото време. През цялото време, ма не и накрая. Да. И това беше много не, пак, си е, злодей. Пак си е злодей. Защо да е злодей? Не, не, знаеш ти кажа защо? Това е моята теория. Let me hit you with some knowledge. Не, това не е knowledge. Това е мое разбиране за света. Всеки, който иска да оттрепа маса народ, за да изгради ново, по-здраво общество, според мен не е нормален. Говори за роботи, бе, човек. Не, не е за роботи. Той ще убие хора, за да може да развие роботите. Аз също ще ги изтрепя накрая. А не, бе! Те да идоха да ги поздравят за партията. Той е постигна целта на, Арнолд, всъщност. Да, ама по какъв начин той най-накъде. Арнолд нямаше да използва насилие. Там е работа, че Арнолд нямаше мъдростта, която има, всъщност. Защо каза, че той няма мъдростта? Защото не беше минало време. Именно това е, това казвам. Обаче... Смяташ, че с мъдростта идва желанието да убиеш хората? Никакъв случай не го оправдавам морално. Оправдавам го интелектуално. Той просто беше... той намери ключа към лабиринта. Ако кажем, че това е необходимото зло, значи той не може да направи този експеримент, да развие като индивиди те същества, да почват те и да станат следващата стъпка от еволюцията. Това не би могло да стане без корпорацията, без някакви пари, което седи за това нещо. Без хората, и така, смисъл ти, ако си някакъв учен и правиш експеримент и си направя да откриеш... лекарство против рак и ти казват, не мога да правиш повече експерименти върху маймуните. Ти няма какво да направиш, освен да направиш експеримент върху себе си, както гледахме, нали, 150-кия филма. Mm-hmm. И това е, да кажем, че е необходимото зло, което той трябва да направи, да утрепа там. Да, ма той направи точно това, той жертва себе си. Със сигурност, нали, трябва да има саможертва в... беше казано според науката. Мене. Еми, то не е в името на науката. Това е казал... Накрая, аз мислих, че той го прави Менгеле. В името на... Знам, това си е моето, аз така съм решил и другия бъркаше през цялото време. Той всъщност му осъществи неговата идея, след като разбра и помадря. И забравих какво ще да кажа. Бате, ти си уникален, как за една секунда и... Много ясно. Край. Ако работите във Уестворлд, по този начин забравяха, нямаше да... Сериал ще да е много тъп. Аз сещам и на мен ми изплуват време на време. Беше як момента, в който Уилям и Бернард се разминаха и само се спогледах. Нямаше някакви интерес, защото беше много готин момент. А е интерес, защото Уилям е човека, който влиза в парка, подчинявайки се на правилата и излиза от парка, създавайки правила. А Бернар пък е продължение на човека, създал парк. Как и се усмихна накрая? Пред цялото време, да, това с усмихката беше супер. Феноменално. Той намери, той всъщност постигна целта си, както и Форд постигна целта си. Да. Всъщност лабиринта не беше за Уилям, но той стигна до лабиринта накрая, в крайна сметка.
Е, да, да. Образно казано, той си го намери. Не, той си намери. Ще го има ли беше пак? Според мен имаше аз да ще го има, той не е умрял със сигурност. Да. Но беше такъв, а, застреляха ми да. Яко. Да, той накрая нещо, nice. Дето го искал, нали? Да. Най-сетно открива... Да, тръпката. А сърцето на сериала? Долорес. Долорес е... Ужасна пача е баси якото. Ето, ми хареса как играеше. Супер е. Гери ще се задави. Супер яко. А между другото, всички играха добре. Всички и роботи взяха много реват. Не, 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 не. Остави за реве. Мене ме кефши как преминават на... Не, ще си говорим. Това се учи в актьорско майсторство. Нас имахме един курс там в Нов Български. Ходихме. Blank face, дет се кае така. Да рисуват, да не изразява нищо лицето ти. Това според мен е трудно, но всички го учат и явно го владеят. Ти там. През цялото време го правиш. Не да, съм там през цялото време. Ама не, чакай малко. Ние преди сме си говорили, че български актьори са си ебати роботите. По принцип се звучат. Човек. Неудохотворени, но, тя се справя. Тя беше добра. Да. Беше добра. Определено. Добре, брата на. Но имаше и яка арка, с която да работи. Не всички имаха такива, за съжаление. Според мен. Да, тя беше един от тези, които и в трите таймфрейма се появяваш. Абсолютно, да. Тя беше тя много важна. Първите, първите роботи. Тръгна много тъпо, с някакви daddy issues. На първата на Арнолд. Първата епизод, поне според мене. Какво? Тръгна с някакви daddy issues. Ето баща го и накрая, като го показаха, аз мисля, че Сашо... Как daddy issues пък ти? Как го измисли това? Да, daddy issues. Как го измисли пък това? Е, как не? Целият първи епизод беше за проблемите и с татко, според мен. Това не беше, това не беше с татко и смисъл в същия смисъл. Та, който искаше да правиш секс с него и идваха други изнасилваха и не даха. Да, затова баща ми каза цитата Роуз и се Роуз и се Роуз. Ира Шекспир по този повод. Това е всъщност не, това е стая. Това е преувеличение, просто не ми хареса как тръгна. Какво как тръгна? Всички вие обожествявахте при епизод точно този момент с баща. Какво не е верно? Не бе, баща й беше номер едно. Актьора беше уникален. Супер. Актьорчето беше добре. Актьорчето. Актьорчето. О, веднъж така, нали, казах и в канал едно. Да, бе, знаем тази история. Знаем тази история. Ама ти си говорил за българските актьорчета, които наистина са актьорчета. Да минем към литературните алегории, алюзии, всякакви там fancy words, които ти използвали с Богой. Да. Какво можеш да кажеш? Ми задължително според мен за този сериал да споменем Филип Дик. Първо и за това, че филмът възниква във времето, кога... Да? Първо, че филмът възниква времето, е направен във времето, когато Филип Дик пише и то в най-силния период 70-те години. На мен сериала много ми напомня на Форт особено, ми напомня на Палмар Елдрич, от Трите стигми на Палмар Елдрич. Той е някакъв много страничен, който през цялото време контролира всичко. Всички си мислят, че не са в неговия капан, но това всъщност не е вярно. Филип Дик има едно много яко есе също, How to build a universe that doesn't fall apart 2 days later. Много е дълго, обаче е супер яко. Да. 10 страници есето, обаче много си струва, защото там общо взето той говори за Уестуърлд от сериала без да го е гледал и без той да е съществувал по това време. В смисъл, наистина всички проблеми, които има в сериала, са абсолютно засегнати в есето. Той много със свободната воля много си играе. Да, и с реалността, кое е реално и кое не е. Дали има вариант за заемки от страна на Майкъл Крайтън? За какво? В първия филм по-скоро? Не, сериала повече идея. Не, има си идея, но... В смисъл, тята идея за изкуствения интелект и двамата се използвали също, много да, по различен начин, така че... Но яко нещо, което Филип Дик дава като отговор на своя студентка за това какво е реалност, понеже това е най-основният проблем в цялото му творчество, е той отговаря, реалност е това, което остава, когато спреш да вярваш във всичко, което остава пред очите ти. И това също е нещо яко, което е засегнато в Уестуърлд по много интересен начин. И жалко само, че очите лъжат. Това, което не ме изкефи нещо на сериал, което не беше засегнато според мен достатъчно или не го усетих, беше точно това, че в един момент хората, които са в парка, не започваха да се чудят кое е истина и кое не, кое е реалност, обективна реалност. Защото самите те постоянно се сблъскват с андроиди, които са абсолютно идентични с истинските хора, в смисъл... Кои тези? От главните герои или да, от останалите? Ама, гостите? Ама нашите роботи се чудиха кое е... Особено да, тя. Фокусът е върху роботите и развиването яко... и търсенето на самите роботи, върху които се опитват, нали, да... И беше яко, че в последния епизод, когато той, как се казваше, лекаря, дето направи на Мейв цялата работа. Феликс? Феликс, точно така.
беше яко като видя Бернард, нали, че се е застрелял и разбра, че работи, си погледна ръцете и то почна да се чуди. Спокойно, не си от нас. Точно този момент ми липсваше повече в сериала. Щеше да е яко да го имаш, защото наистина ти постоянно се питаш във всеки епизод кое е реално и кое не е. Ами те загаднаха в един момент. Загаднаха, че имаш еди кой си, нали, който уж контролира. И че също се хост, който не знае, нали? Да. Го коментирах и после тотално отплеснах в тази посока, че Бърнар, че всъщност това е или кой. Кой би си задавал въпроса, аз реален ли съм или не съм реален? Докато не му пуснат мухата. Трябва да имаш самосъзнание, за да се питаш този въпрос. Трябва нещо да е предизвикало тази ти чуденка. Ти не може е така отстояне в нищото. Ако си и няма съзнание, няма се питаш. Ами направо не си self-aware. Окей, те имат самосъзнание. Няма точно. Тригърнах ги още в първи епизод, когато показа снимка и какво беше. То беше процес обаче. Точно беше процес. Аз това казах, нали, че всъщност ние си говорим с малко за лабиринт, че лабиринт е процес. Процеса на самоосъзнаването и на процеса на това да осъзнаеш, че имаш избор, да осъзнаеш, нали, че имаш съзнание, което е независимо, това е недетерминирано, за което говорих в началото. И за свободната воля, респективно. Аз смятам, че свободната воля по принцип е пълна глупост, но да кажем, че for the sake of it има такова нещо като свободна воля и в сериала показаха, че тя е налична и може да бъде придобита дори и при изкуствените хора. Това, което казваш, е супер, супер точно, да, напълно съм съгласен. Между другото, Мейв направи много як комплимент на Феликс, като му каза, че е ужасен човек. Да, или там нещо от този сорт. И го казвам като комплимент, да. Което беше супер. Аз не го разбрах. Като говорим за книжни и литературни алюзии, той има много неща. В смисъл, имаш Луис Карол, имаш Айзак Азимов, имаш Артър Конан Дойл, Уилям Шекспир, имаш, разбира се, Мери Шели имаш. Да, Франкенщайн. Да, всички тия неща са вътре, което е супер. Даже тази, как се казваше, Лиза Джой е голяма фенка на Не ме остави. Имаш една книга Не ме остави? Никога не ме остави. Никога не ме остави. Да, май така се казваш. Това е японска. Точно така. Да. Така че всички тия неща са много добра книга. Приятен филм, аз книгата не съм чел. Въздържам се от коментар. Само искам да коментирам, Жор чете много, той просто се интересува супер много от книги, както Димитър Дринов се интересува от кино. Та не е девствен, защото по цял ден чете, той просто... That's his thing. Той прави секс редовно, редовно прави секс. Не, напротив. Момичета. Какво можеш да кажеш за лабиринта? Що трябва пак аз да за Мейс. Ти знаеш какво е якото? Мейв, Мейс. Не сочи мене. Ама не е това. Аз не те соча тебе, бе. Не ти, бе. Благой. Добре. Айде да кажем нещо за лабиринта. Ако имаш да кажеш нещо за лабиринта, казвай. Няма да казваш ти нещо се сочи мен. Добре, окей. Лабиринтът е един филм с Дейвид Боуи. Боуи, да. И също така е розовата пъпчица в Westworld. Добре, че не е синя пъпка. В Граждина Кейн? Имаш... Не, в Граждина Кейн. Знам, бе, знам. Разбрахте, спокойно, че ме разбавам се. Това ти е... Знаеш какво е това? Това е някакъв интелектуален МакГъфин, всъщност. И, какъв МакГайвер, бе? Не, МакГайвер, бе. Да, бе, да плани. МакГайвер, бе, МакГъфин, бе. Да, това беше много добро. Това обаче не знам в кой епизод беше. Ерихао, последния на Влади, когато беше претопен такъв. Референции. Елиан Инвейжен, да, кажете за лабиринта. Да, тя от време се търси, седи си някакво такова, съгласен съм, но пък има еба си смисъла. Да, не е предмет, не е място, не е човек. Покрай това, покрай, нали, самосъзнанието, че всъщност центъра на лабиринта, когато да достигнеш сам до себе си в съзнанието си и така нататък, това сигурно ти като антигоспод, картината на Да Винчи. Това е антигоспод. Това е антигоспод. Картината на Да Винчи и там, дето се докосват сътворението, ли какво е това, тази чекия? Онова е тя не е на Да Винчи. Микеланджело ли беше? Да. Другата костенурка нинджа. Да Винчи е друга референция. Да, е през цялото време. Дикап. Искам да кажа само това за как всъщност God е човешкия мозък. Тоест, there is no God, there is brain. Това са много тъпи хора, като чуят това, което Форд каза, нали, че прилича и ще кажат, че това е супер breathtaking и яко. А то е доста стара информация, реално. Аз това казвам, бе, член. Да, с това думите. Това някакъв скъпаняк атеист е седнал и е открил подвола теле. Това се обича да правят хората. Разбирам, че е стара. От някакво произведение на изкуството, не казвам, че, да кажа Микеланджело. Че Джонатан Нолан го открил и това по някакъв начин. Просто не ми прави впечатление. Аз не се взирам не, в това. Да, яко е, че има такива. Всъщност истината, че е много фъни, че прилича на мозък. Дали той това има опред, никой няма да разбере. Естествено, че не. Това има опред. Това на Дан Браун нещата не са Библия, да знаете. Иска да кажа, че за мейкването на поинта на героя беше перфектно. За кое?
в сериала беше супер. Използваха си го конкретно, беше супер наистина. И освен това, кажи, дизайна на лабиринт, т.е. на играчката. Прилича много на... Витрувианския човек на Да Винчи. Няма друго щях да кажа, но ми, какво, мен, това има една... Има той за лабиринт, не, това, не, това е логото, което ти говориш. Лабиринт, той пак е така сложен. Е, има, да, имаш, имаш, да, верно. С поличка. Има нещо. Има едно такова, един такъв символ в мисля, ацтекската. Бах ти дума такова. Има такова. Митология. Знаеш, на City TV мисля, че е логото прилича. Да, въпросът е, че това се нарича, този символ се нарича човека от лабиринта и всъщност символизира прехода от един свят в друг свят. Съвсем лабиринта е баси символа. Не, не, говорим за конкретно човек от лабиринта, което е много силен индиански символ. Въобще идеята. А те ги има, тази митология, фолклора на индианците, малко много беше засегнат в някои от епизоди. Аз имам един въпрос за индианците, който сега е време да положа. Не може. И то е, не знам дали си спомняте в първите епизоди, не помня кой беше, Долорес видя едно малко момиченце с те индианците, като минаваше, която беше нарисувала, не Долорес, а Мейв, беше нарисувала... Кукла. Той с... Да, носеше кукла точно на... с... На скафандър. Да. И тогава, като го гледах още на този етап, се замислих, че може би индианците по някакъв начин са си съставили нещо като... Защото точно те създав... почна да, да, да са... Те имаха митология, фолклор създаден върху техните богове, които бяхме ние всъщност, хората. Да, да. Това беше, беше много супер. Як момент. Много яко беше. Точно индианците да ги вкарат. Пропуснал съм. Това съм го пропуснал. Еми, защото не следиш. Бате, ти си като Касавов, озри за Касавов. Как той така гледа като тебе, така. Отгоре. Той на Бразилия, като гледахме в Люмиери, си беше телефон. Не, бе, как го нахранихме, момче. Поздрави на нашия добър приятел Март. Добре, за някакви други великденски яйца. Еми песните? Това беше с Великденски. Soundgarden, Nine Inch Nails, Rolling Stones, някой се оплаки след първи епизод, че било тъпо това нещо. Как може някой да тъп човек се оплака? Не беше ли някой от нас? Не, сигурно. Бастуна беше? Не. Добре. А нещо, което ти си чел Стрелеца на Стивен Кинг, нали? Да, всичките. В Стрелеца на Стивен Кинг има една, да, в Стрелеца има една сцена, която Роланд мисля, че влизаше в някакво такова Идрис Елба за запуснато селище на Дивия Запад, което е почти постапокалиптично пустинно и в кръчмата, примерно, някой нарояла свиреше Hey Jude. Ага. Не съм сигурен, нали, това е откраднато от там, ама този мотив супер много ми напомняш. Не, според мен идеята им е била да сложат тези песни, защото все пак да напомня, че не се развива историята на Дивия Запад. Той има и друг подтекст, аз съм съгласен. Въпросът е самата хрумка дали не им е дошла от там. Супер е. А якото е, че тези песни звучат по този начин, звучат супер добре. Много яко звучат. Особено Painted Black беше... Painted Black има такава оркестрирана версия много отдавна. Ще се оправим. И на много ми скефи как не успя речта, той нашия човек чакаше да, да чуе най-осъществена сценария към и речта му. И го застреля. Оня спутаня, като го застреля преди да си каже репика. Това е първи епизод. Да, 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 да. Друг яки истерек е супер малък, ама змията, когато Форд беше в пустинята и змията се показа и той показа, нали, какъв контрол има над парка за пръв път, като просто мръдна ръка. След това беше с момченцето сцената, но също, нали, не същото змяна, горе-долу в същия сетинг във филма се случи... Ухапването. Да, което е, нали, първата представа, че вече почва да имам... Че има бунт на машините, да. И най-якия истерек е, като Форд излизаше от офиса в шести епизод, на бюрото се вижда едно боядисано яйце. Си глупак, мате! И пише хепи. Ще се обада на жената да дойдете вземе. След като Дринов ми се източи в окото, за да се облегчи, е ред да го попитам... Не, ще попитам Жора, ти през това време си мисли да ми кажеш, не мога да се сетя. Аз ли? Любимото нещо в Westworld до момента. Ми... Форд със сигурност и мъжа в черно, двамата много ме кефят и като актьорска игра и като образи. Любимата ми сцена беше когато Форд си говореше с тая Териса, която Арнолд я уби. Да. И беше яко как просто показа абсолютната си сила върху парка с това, че спираше всички, много мощна сцена. Какво друго трябваше да ти кажа? Е, това, това е. Добре. Всъщност на мен, и на мен това ми е любимата сцена, защото тя показва не само контрола на Форд, показва невероятния рейндж, невероятния актьорски рейндж на Антони Хопкинс. Да, сцената е режисирана зверски добре. Да. И е с много форшадуинг. На мен другата и много любима сцена е разговора между Форд и Абернати в първи епизод,
когато актьорски много добре се проявява актьора, който играе Бернат и никой от нас не му знае името. Бащата на Долорес, който е супер. И другото, което най-много ми харесва, единствено очаквам да ви да го видя развито по някакъв начин, беше арката на Уилям. И искам да видя сега Уилям как ще се развие вече, след като е открил лабиринта по един и друг начин. Дринов? Аз нямам, честно казвам. Мен най-любимото сериала са ми темите. Много ме кеф. Много клиширано звучи. Аз кино се павам. За съзнанието и въобще... Би ли добавил нещо за съзнанието? Защото си възрастен човек. Възрастен си се интересува такива неща. Да. Какво ли там? За съзнанието мога да говорим. Аз даже се надявах да говорим повече, но няма време. Затова искам да кажа, когато се срещнах Антони Хопкинс и Ед Харис, най-обикновена сцена. И аз виках на Вест, защо съм се ухилил като идиот. Така, до тук се бях нахилил. Просто нищо общо нямаше, нали, с митологии и с такива. Просто като ги видях двамата на едно место да си разменят реплики, някой е баси да българ, сеньор. Български аналог на тази сцена. Аз съм Платечки и Захари Бахаров. Но аз искам да видя какво ще стане с Мейвис ли беше, какво беше? Как беше името? Добре, как може да не запомнят името? Мейвис. Много е просто. Много не я харесвам. Аз ки много ми хареса героинята. Кефи ме как майчинския инстинкт ще влезе. Това е нещо толкова човешко. Той е присъщо за всички живи същества. И като приложиш за някакви такива роботи, смятам, че ще е много интересно. Добре, добре. Това е нещо, което доочакваме в сезон 2. И понеже аз повдигнах въпроса, въпреки че го гледам от сценария, любимата ми сцена, както може би останалите сте забелязали с прекрасното интро, е когато това второстепенно геройче отиде и започна да джеркофа върху Родриго Санторо, върху Ксеркс. Не, шегата на ташака на страна, както би казал Любо Пенев. Любимата ми сцена... Всъщност, какви референси? Повечето ми любими сцени са с младия Уилям и всъщност много си скефих, когато Логан се събуди след пиянска вечер. Всъщност те наблюдаваха лагера, че ще го нападнат. Беше се случило нещо. Да, вече се беше Мерси. Случило. Той се събужда, при което вижда, че всички си трепани до крак и, нали, съответно нещо си задава просто така на глас и му отговаря Уилям, така стоеше там на средата на труповете, сред труповете и вече беше такъв... Pure BDS. Нали, знаеш, че вече не е тоя пусифак, дето преди това се подмотваше. Е и сцената на реката, където убива войник. Река... Беше, кое? То беше загадното дали убива войник. Имаш и умираш войник, който тя отидуваш за вода. Но иначе ми кефи и сцената, тази, която е финалната пред публиката с... Теди и Долорес с луната и накрая, дето бяха всъщност вътре снимаха с... Долорес. Добре, за да рап-апнем цялата история, искам да благодаря на гостите ми, Димитър Дринов, страхотния, който ми удовлетвори с познание и присъствие, на Жор, книжен Жор, страхотен, благодаря ти много, Благой. Знаем още много, че може да говорим по тази тема, обаче няма как това е, трябва да се спи, трябва да се готви, да се постира. Отново още едно голямо благодаря на Булгаснет, че ни приютиха, на Оги, на Гери, че съпортват, на Бастуна, на Руми, че са тук, също съпортват с критика. И надявам се да ви изкефим нов епизод, съжаляваме за огромната пауза. И надявам се, че ще се видим съвсем скоро след този епизод. До нови срещи!